Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ на живо сте дискусионно студио. Както знаете, новината днес е една. Днес в своята хотелска стая, в хотела на Валентин Златев в град Правец, е открит мъртъв Михаил Михов, по-известен като Мишо Бирата. Нека веднага да започна с нашата камера и нашият репортер Ненчо Ленов, които преди 45 минути се завърнаха от Правец. Да видим какво показва нашата камера с образ и с звук. Това е един великолепен хотел на автомагистрала Хемус, много близо до автомагистрала Хемус, между автомагистрала Хемус и град Правец. Елитен хотел, в който е отседнал късно снощи Михаил Михов. По информация от Столична дирекция на полицията и по-точно от областна дирекция на полицията, днес там е бил директора на полицията, участвал е в огледа, но все още не е извършена аутопсия на тялото, за да се каже дали става дума за масивен инфаркт, както казаха лекарите от съдебна медицина при първоначалният оглед, или става дума за нещо друго, тъй като очевидно трябва да се каже едно към едно, че тази мистериозна смърт на господин Михаил Михов, тук използвам повода да изкажа съболезнованията на семейството на Михаил Михов, тази мистериозна смърт изцяло обслужва водещи политически играчи в България, на първо място министър-председателят Бойко Борисов, тъй като изчезва основният свидетел по телефонната афера, която все още не се е превърнала в прокурорско разследване, по аферата Мишо Бирата, така наречения телефонен разговор между министър-председателя Бойко Борисов и шефа на агенция Митници Ваньо Танов. След малко ще припомним с аудио този разговор. Сега нашият репортер Ненчо Ненто, в момента ще видите след малко, започва пресконференция или по-точно импровизирана пресконференция на вице-президента на Българската баскетболна федерация Георги Глушков. От него ще чуете първоначалните версии за тази смърт на Михаил Михов. Сега има различни версии, носят се различни версии, но аз ще си ги спестя и ще дам възможност на моите гости в студиото, на моята гост в студиото госпожа Нора Стоичкова и на господин Явор Дачков, който след около 5-6 минути ще го включим по телефона, да чуем от тях двамата как стоят нещата, като се базират изцяло на информация и коментари от днешния политически ден. Има се предвид информация и коментари от господин Яне Янев, председател на Ред, законност и справедливост, експертната оценка на бившия главен секретар на Министерството на вътрешните работи Цветко Цветков в негово интервю за агенция Блиц, в което интервю Цветко Цветков допуска напълно съвършено сериозно възможността, вероятността да не става дума за масивен инфаркт или ако става дума за масивен инфаркт, той да е причинен от химическо средство. Това е едно много обширно интервю на бившия главен секретар на МВР, който принадлежи, да ви ориентирам идеологически, към червеното пространство и е твърде близък на президента Георги Първанов. Според Цветко Цветков, нека ви го кажа това преди да чуем господин Глушков какво казва пред журналистите. Цветко Цветков казва, че това е една ненавременна смърт, която е удобна за всички. Освен това допълва, такъв инфаркт може да се имитира много лесно. Такъв инфаркт може да се имитира много лесно. Тук съм съгласен с експертът. Сега да чуем господин Глушков. Днеска е по обед. Това цял ден се случва. Днеска да ви кажа, че днескашният ден е един трагичен ден за баскетбола. Господин Михов е получил инфаркт и също нашата служителка Краси Гюрова също почина днеска, преди обяд. Така че, какво да ви кажа сега, момента е такъв трагичен. Искам само да ми... Значи не е убит, така ли? Убит. Няма такива неща. Господин Михов е починал от инфаркт. Имаше висока кръвна. Оплаква ли се от някакви болести, нещо? Не, сега това е високо кръвно и аз имам всички имам и така стават нещата, за съжаление, когато се чувстваме здрави. Сега това не мога да ви кажа. Искам да ви кажа две думи за господин Михов като президент на федерацията. Че си един страшен президент, който живееше за баскетбола, който, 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 който,
сънуваше баскетбол. Вчера се говорихме, правихме планове за Европейското първенство, къде ще бъдат настанени гости. Просто много широко скроен човек с големи амбиции в баскетбола. Искаше да промени, искаше да направи баскетбола в България на такова ниво, на което хората да му обръщат достойно внимание. И загуби. И така, повече. Как му се отрази скандала, който беше замесен с подслушване? Не мога да ви кажа, на всеки би се отразил недобре. Като си говорите с него, какво ви разказва? По тези причини въпроси не сме разисквали. Говорим за баскетбол само. Снощи вие с него ли бяхте? Усещате ли го напрегнат или това така наистина да го натоварило? Господин Михов беше човек, който ни показваше слабости от този характер, който нали, някой може би му се иска да чуе. Затова ви казах, че до вчера, с нощи до 9 часа последния, говорихме за неща, весели неща, просто ентусиазирани неща, с които нали, баскетбол, за неговата дейност, за неговата страст. Вие сте последният човек ли, който общувал с нощи? Не мога да ви кажа тези неща, просто... Бяхме заедно, всички бяхме след мача. Твърде пестеливо, както разбирате. Господин Михов, да, той си има, в Мездра си има, в Мездра си има неща, които си ги върши, така че той си беше човек, който непрекъснато беше в движение. Негова. Сега тук от това изявление и от изявленията на други източници днес се поражда един много логичен, до някъде тревожен въпрос на какво основание се твърди, че е масивен инфаркт. Преди още да са извършени биохимически изследвания, да се извърши аутопсия. Не ви ли прилича твърде много този казус на така нареченото самоубийство на Ахмет Емин, когато главният секретар тогава на МВР Павлин Димитров направи изказване за националните медии само час след като тялото беше открито в сараите на Ахмед Доган и естествено насочи следствието в тази посока самоубийство на Ахмет Емин. Тук като че ли се възпроизвежда този случай, да чуем какво казва още. Да направят изявление, извинете, господин Голомеев. По най-бързия начин. Просто ще малко да се оттърсим, защото днес казахме. Вие може би не забелязахте, че има два случая днеска. Може би просто като ви да снясам. На себе си предполагам всички. Извинете, вие с нощи с него по телефона ли говорите? Да. Нека да поясня, става дума за кончената на 58-годишната баскетболистка Краси Гюрова. Едно име в българският баскетбол, но това е едно съвпадение, няма нищо общо едната смърт с другата. Просто господин Глушков не направи това важно уточнение. Аз правя това уточнение за тези от вас, които не знаят за какво Извинете, става има ли дума. изявление от полицията? Как да ви кажа, аз не съм полицай. Питаме. Да ви кажа, не знам. А вие вчера тук ли бяхте с него или по телефона се чухте? Благодаря ви за сега. Това мога да ви кажа. Сега ще видите кадри от хотела. Повтарям, това е собственост на семейство Златеви, на империята на семейство Златеви, която държи всичко в и около град Правец. Това е фоето на хотела. Както виждате, пълно е с журналисти. След малко ще видите панорама на хотела отвън. А сега, след малко ще включим по телефона господин Явор Дачков. И дори ще помоля колегите от режисьорска апарат да започнат да го избират. А преди това, уважаеми зрители, нека да ви припомня откъде започна всичко. Аферата Мишобирата започна след излизането в публичното пространство на телефонен разговор, записан със специални разузнавателни средства от поделение на Държавна агенция Национална сигурност, съкратено ДАНС, което предизвика бурен политически скандал, продължаваше и днес. Предлагам ви да видите, да чуете по-точно този телефонен разговор. Премиер на България и шефа на агенция Митници Иван Танов. Здрасти. Той Мишо Бира да ми се обади сега пак. Да. В неговата фабрика влезнали мисничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Значи, когато беше разговора при вас, вие нали казахте да се срещна с него и да се разбера. Аз го извиках при мене и почнахме да разговаряме. Пади се господин Дянков и каза, аз карам вас, дойде при мене.
Да. И аз го изпратих и повече не са. Сега в момента ми се обадиха, че някакъв гражданин и работи сирената и има дежурен телефон и ще изпратили мобилната група да види какво правят през нощта вътре в завода. И се оказва, че работи. Завода при отнет лиценз. Аз му бях разрешил и му казах, тази бира, която е налична, бутилира докато хубаво правим нещата. Приема да го извика и аз не знам те какво са разбирали. Аз го виках, Дянков и го прати при него да се разберат. Аз на министъра му казвам, господин министър, имахме обсъдка с премиера по този въпрос. Вие го извикахте, кажете ми какво сте се разбрали последно. Той ми вика, нищо не съм се разбирал с него. Как да си извади тази бира, която е останала там и това е. И аз сега не знам какво да им кажа. По принцип звъннах няма да защото аз заминавам утре за Македония, тъй като има 3 дена среща на световната. Им казах, когато са писали, няма да го завеждат и искам да ми го докладват на мене. И за да мога да разговарям с вас и да видим какво ще... Значи, прибира ги оттам, нали, поехме ангажимент да не... Да, обаче работим в различни посоки. Аз правя едно, министъра... Не, аз го виках и му казах и точно това съм казал. Затова, кой е пратил групата там? Ами, то е станало по обаждане... Добре, обади се, изведи ги оттам и като се видим, ще го говорим. Защото ако ги заведат, той няма види лиценз. Да, и това да се направи в момента. Аз това казах, материалите да бъдат на моето бюро и няма да се прави нищо, докато не се върнат да взема решение по въпроса. Добре, ако трябва обади му се, и му кажи какво сме се разбрали, защото там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм му обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Разбрано, сега ще звъна на министъра и ще му кажа... Кажи му на министър. Значи, звъни му на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади и му го кажи. Добре, разбрано. Айде. Ето този телефонен разговор започна всичко. Ние, разбира се, очакваме становището на прокуратурата. Тя пък от своя страна възложи проверка на Българска академия на науките. Получи се една експертна оценка. Беше дадено второ искане от прокуратурата за втора експертна оценка, но при изчезването, при елиминирането или естествената смърт на основния свидетел по делото, очевидно то няма да се състои. Сега на телефона е господин Явор Дачков. Добър вечер. Добър вечер. Господин Дачков, ще бъде особено важно да чуем вашия коментар. Все пак Вестник Галерия беше изданието, което започна всичко това. Ако ме питате за коментара за смъртта на бизнесмена Михаил Михов, за съжаление не може да се каже много, тъй като не разполагаме с много факти, което е само по себе си странно. Не съм чул до сега около една обикновена смърт от инфаркт да има толкова много въпросителни, да се завежда дори дело за убийство, каквито слухове се чуха вече. Въобще цялата информация, която ни беше поднесена в последните 7-8 часа е твърде оскъдна за нещо толкова важно. Не е умрял случайен бизнесмен. Името му нашумя именно с този скандал, който вие припомнихте преди малко с записите, които ние излъчихме. Така че в случая МВР или компетентните органи са в дълг на журналистите и на обществото. Те трябва да кажат ясно фактите около тази смърт. Господин Дачков, наистина появи се в агенция Блиц, така една много четена информационна агенция, електронното издание на агенция Блиц. Появи се тази информация, наистина, което ме шокира. Там пише, че по BTV било съобщено, че е образувано досъдебно производство за убийството на Михов по член 155 от Наказателния кодекс, но на сайта на BTV подобна новина няма. Очевидно започват спекулациите, но те започват, тъй като изчезва най-важният, основният свидетел по делото. Не, започва, защото никой не казва точно от какво е починал този човек. Казват го близки, негови близки, неофициални, неоторизирани лица. Освен това, така,
смъртта от инфаркт може да бъде лесно инсценирана. Въобще нямаме никаква информация, а първите новини около този случай беше, че човек е бил прострелян. Не знам дали вие сте попадали на тези новини, но това бяха първите новини. Първите новини бяха, че той е убит. Така че не мога да коментирам кой знае какво, освен странното мълчание на вътрешния министър, който в други случаи веднага излиза и дава подробна информация за най-обикновени грабежи, които полицията е разкрила. Тук никой не казва защо този или как точно този човек е починал и защо след като е починал от инфаркт толкова дълго време тялото му е останало на мястото, имало е някакви огледи и въобще нищо не ни е ясно. Вие, господин Дачков, сте много прав. Тялото остава на мястото прекалено дълго. Почти 7-8 часа вече. Второ, много съмнително е, че всички, които дават изявления по случая, говорят за масивен инфаркт, без изобщо да е проведена аутопсия на тялото. Трето, пред мен е интервю на Цвятко Цветков, който развива версия. Интервю на Цвятко Цветков, но пак за агенция Блик, който казва, че същото, че аутопсията ще покаже дали инфарктът на Михов не е предизвикан изкуствено, тъй като според него разследващите работили по няколко версии, една от които е съзнателно предизвикан инфаркт. А според Цвятко Цветков изпитан метод бил отряване с циановодородна киселина, която е безцветна течност, с миризма на горчиви бадеме и при дихателно отряване с циановодородна киселина смъртта настъпвала от 10 до 15 минути, но разбира се, това са само хипотези на Цвятко Цветков. А както казвате вие, при липса на официална информация, подробна информация, можем само да гадаем. Вие какво гадаете? Аз все пак съм журналист и не мога да гадая, трябва да се основавам на факти, но до тук всички факти говорят в обратна посока, че това не е случайна смърт. Това е моето мнение до тук. Не за друго, защото наистина има много неясноти, които при друг случай веднага биха били разсеяни от компетентните органи, още повече, че става дума за човек, който вече е дискредитирал и премиера и президента Първанов. Затова никой не ни каза кога е починал човека, къде е намерено тялото му, дали е бил на легло или е бил на пода. Ако е умрял в съня си, едно, ако се е почувствал лошо, защо не е се обадил на свои близки. Човек не умира от инфаркт така изведнъж покосен. Това са много редки случаи. Сега не съм специалист по медицина, но някакси много удобна е цялата версия, която ни казват без допълнителни доказателства. Освен това, след като не е имало аутопсия, как се разбира, че това е инфаркт? Кой лекар с слушалки е слушал мъртвото тяло или как е разбрал какво точно е причинило смъртта? Въобще, фактът, че има толкова много въпросителни и неяснота и най-вече мълчание от страна на компетентните органи ме кара да се съмнявам в тази версия. Пресилено ли е според вас, ако кажа, че от тази смърт най-голям интерес политически има Бойко Борисов? Вижте, аз не мисля, че той има политически интерес от такова нещо, защото най-малкото телевизиите пуснаха за пореден път този запис, който вече беше позабравен. И всяко такова нещо се отразява върху имиджа. Други въпроса, какви други отношения са имали тези хора помежду си. Това също е много, много важна тема, защото разговора, който вие излъчихте преди малко между Ваньо Танов и Бойко Борисов, повдига само една малка част от завесата на задкулисието, в което има много преплетени отношения между бизнес и политици. Ние не знаем колко дълбоки и какви са били взаимоотношенията на този Мишо Михов, покойният бизнесмен, и министър-председателя Борисов, но може да гадаем, че те не са били далечни доста, след като Борисов му вдига телефона и то на няколко пъти, защото
дори заради него върши на закононарушение и предотвратява митническа проверка. Ако си спомняте, репликата започва: Мишо, бирата пак ми се обади. Тоест, там контактите са били чести, интензивни. Ние, освен за тази бира и за тези неща, не знаем в какви други връзки са били тези хора. Сега, господин Дачков, всички зрители, като ви слушат, се питат в утрешния брой на галерия ще има ли нещо. Аз си го купих преди малко вестника. Ами не, няма как. Той излиза в сряда, но в страната се разпространява в четвъртък, така че ние... Не, за друго говоря. Ще има ли, тъй като вече 2-3 седмици няма, ще има ли нови разкрития по тези афери? Ще има ли нови телефонни разговори? Много се надявам в най-скоро време работим по един случай да има много така сериозни резултати, но за това ще се чуе, разбира се. Да, защото разследването за атентата срещу вестник галерия продължава, но мога да предположа, че няма нищо. Ама, разбира се, това също... вижте, в един момент има и обезсърчаване в нас, защото имаше материали за работа за цяла година и за отзвук и за коментиране, но по някакъв начин хората малко... Не хората, но малко... се свикна всяка седмица да се вади някаква сензация, тя да се отговаря за 3 дни и да се чака следващата. Аз още съм много скандализиран, че след този разговор между премиера и Иван Йотанов не последва абсолютно нищо, а това, заедно с още другите 3 разговора, които са от тази серия, е безспорно доказателство за това, че премиера нарушава закона. Колкото до бомбата, всичко потъна, всичко така се забрави. Остана само стреса у хората, които работим в този вестник и разбира се няколко ключови източници, които изчезнаха. Яко Димов, тогава нямаме никаква връзка с тях. Това също не стана ясно кой го е направил. Сега с тази история, с този човек, който обсъждаме днес и който е починал на обяд, пак ще стане така, защото аз се съмнявам в добронамерността на всичко, което е под контрола на правителството. Те могат да изфабрикуват всякакъв вид отопсии. Вече се опитаха да го направят и да фалшифицират експертиза и то в Горна Оряховица за нещо, което е далеч по-маловажно от този политически скандал с привкус на корупция. Много благодаря за вашето включване, господин Дачков. Очевидно в следващите дни отново ще се чуваме, може би ще се виждаме. Приятна вечер. Да, надявам се, с удоволствие ще ви го съм. Благодаря ви за... Добре дошли в нашото студио, госпожо Стоичкова. Вие, уважаеми зрители, моля ви отговорете на този въпрос. Смятате ли, че Михаил Михов е починал от естествена смърт? Разбира се, вие не сте патологоанатоми. Вие нямате тази информация, за която говори господин Дачков, че тотално отсъства вече 10 часа, но има доста логически конструкции, които можем сами да създадем, да възпроизведем и да се опитаме да отговорим. Госпожо Стоичкова, вашия коментар и вашите последни информации, чисто журналистически. Добър вечер. Да се присъединя към вашите съболезнования за семейството на починалия. И първото, което ми идва на ум, слушайки моя колега Явор Дачков и така следейки новините, защо не си помислим и следното? Да. Мишо... Не сме вече, когато е мъртъв, да го наричам Мишо Бирата. Ще го наричам господин Михов не за нещо друго, от уважение към сполетялото бедствие и неговите роднини. Господин Михов може да е починал съвсем нормално, в кавички, от масиран инфаркт. На 47 години има такива случаи. Въпросът е, че в мене остана една голяма въпросителна. Как така първия, който съобщава за смъртта на Михаил Михов, е Тити Папазов? Как така? Сега гледам друг баскетболен деятел, който говори на журналистите по какви причини е починал господин Михов. Как така не се намери нито един полицай, нито едно официално лице от Министерство на вътрешните работи, нито пък доктор да бяха изправили, нито патоанатом, каквото и да е, някое медицинско лице, което да ни каже
от какво е починал или да предположи, че е починал от масиран инфаркт. Сега, вашите въпроси са много логични, тъй като само преди 10 години ви бяхте говорител на дирекция на полицията. Значи, това е абсолютно недопустимо мълчание от страна на МВР, от страна на правителството, което за мен говори и нещо друго. После ще се върна върху версиите на Цветков и другите, как може да се стигне до масиран инфаркт с химически средства. Представете ли си колко са били или изненадани, или колко тъпо реагират? Значи има два случая. Това е тъпа реакция от страна на правителството или просто са сериозно изненадани. Нека да не мислиме непрекъснато по посока за това, че правителството или заинтересования Бойко Борисов е оттрепал господин Михов. Значи това е много една близка до подозренията ни равнина, обаче много е вероятно тя да се окаже съвършенно хипотетична. Затова нека да потърсиме какво може да е свързано с тази кончина. Първото нещо, какво правят в хотела на Правец? Значи, хотела на Правец, построен с държавни пари, по поръка на Тодор Живков на времето, и който по някакъв начин, аз не смея да кажа и как точно, е попаднал в ръцете на бащата на Валентин Златев, шефа на Лукойл, или там, както му е позицията на господин Златев, значи неговия баща Васил Златев е бившия кмет на Правец. Значи той притежава този хотел. Събрали са се там баскетболни дятели. Събрали са се там баскетболни дятели, събрали са се, пирували са вероятно, или пък са се почерпили, няма значение, всичко това не знаем и по каква причина. И накрая, на другия ден, пак тези същите негови авери ни осведомяват, че господин Михов е починал от масиран инфаркт. За мен това е първия... По времето на Тодор Живков, твърдите, не е ли по-късно? Значи това е хотел, който е вдигнат по времето на онази власт. С нашите пари. С държавни пари е дигнат този хотел. Вече е частна собственост. Значи това е първото нещо, което просто искам да се знае ясно. Значи, възможно е някаква приватизация да е станала през 20-те години, миналите, на бурните тези години на прехода. Аз лично нямам конкретен спомен и не искам да се задълбавам за това. Само казвам, че този хотел съвсем не е случайен. Много често там отсядат, разбира се, и делегации, и така близки до властта хора, спортни деятели в случая. Въобще спортистите се оказаха, като им отрязаха държавното финансиране за спорта преди 20 години, се оказаха така доста находчиви в своите бизнеси. Много спортни деятели станаха успешни бизнесмени, което е една също друга посока на диалога, но нека да оставим малко по-късно. Това, което искам да кажа е, че властта в момента не реагира адекватно. Няма значение дали е изненадана или по някакъв друг начин е свързана с това. Това, че е изненадана е без съмнение. Значи, друг е въпросът дали е замесена, ако става дума за неестествена смърт. Не става въпрос, да. Нека това да го кажат докторите. Дали е естествена или неестествена тази смърт. Но докторите мълчат. Аз искам да попитам Министерство на вътрешните работи, моите бивши колеги. Значи и колегите от прес-центъра на МВР. Забраниха ли ви, колеги, да излезете и да кажете какво става? Забраниха ли ви, казаха ли ви да мълчите? Какво стана? Защо има над 100 души в този прес-център на МВР и абсолютно никаква информация не тече от там днеска, когато всички сме заинтересовани да получаваме точна и вярна информация. Защото, както виждате, вашето мълчание започва да прехвърля, да нараства лавина от подозрения върху вашия министър Цветанов и върху премиера Бойко Борисов. Именно заради това, че МВР, прес-центъра на МВР мълчи. Това е по отношение на пиара им, който куца принципно. Той никога не е бил професионален пиар на тази власт. Но другото, което е по-важно да се знае. Събрали се, почерпили се, починал човек. Държат го там. Очевидно има разследване. Очевидно, вие казахте, че не знаем дали има дознание, дали няма дознание. Това също не е официална информация. Това, че някой го е съобщил на BTV и оттам е попаднал в сайта Блиц, нали така? Да. Значи това е просто тотална анархия по отношение на публичната комуникация на тази власт. Но тази анархия идва именно от мълчанието на прес-центъра на МВР. Тя идва поради това, че вероятно и на прес-центъра на МВР им е казано да мълчат. Смятате? Вие от опит работили сте в дирекция Аз съм работила и искам да ви кажа, че това е една структура към Министерството, която ако ни наредат да излезе да каже нещо, т.е. или ако поне нарежда министъра, че то управлява, или там главен секретар, ръководството на МВР,
Значи тя просто не може самостоятелно да излезе с информация. Тя може да предложи на своите ръководители да изготвят съответно пресъобщение, с което, нали, да информират обществеността. Има причина да се нареди? Вероятно има причина. Но да се мълчи, да се продължава да се мълчи, е просто тъпо. Казвам го, защото съм съпричастна и защото в никой случай не искам върху МВР да пада такава сянка, каквато пада в момента, поради това, че те не могат да се организират да кажат нещо нормално. Вероятно там има полицаи, вероятно има, видяхме полицейски коли, вероятно се води разследване. В момента сигурно следователи оглеждат, отбелязали са 7-8 часа, има полицейска работа. Там но 7-8 часа не е ли твърде дълго време за подобно разследване? Колкото им трябва. Подобни процедури траят не повече от 2-3 часа, госпожа Стоичкова. Вижте, колко траят, едно на ръка. Второ, ние не знаем кога. Колкото по-дълго трае, значи повече въпроси има. Значи повече неясноти има. Повече неясноти има, точно. Освен това, аз не продължавам да не вярвам на баскетболните деятели, които излизат и ми обясняват, че умрял от масивен инфаркт. Ето и господин Явор Дачков каза, че това може да бъдат, че се чуло в началото, че са били куршуми, нали, че е убит. Всякакви такива мъгли около това убийство трябва да бъдат търсени и то няма да се чака сутринта. Според мен МВР трябва да излезе още тази вечер и да каже какво става. Надявам се искрено просто да успеят да се организират и да излезнат и да кажат какво става. Наистина. Ако изчакат до утре, просто сянката от съмнение върху властта ще нарасне до степен, че вече дори и да не са виновни, вече всеки ще бъде да ви предложа за коментари, да коментирате един колаж от фотографии. След малко ще покажем видео. Колаж от фотографии, за да се отговори на въпроса кой, кое уби, какво уби Михаил Михов, тъй като става дума за светът на Михаил Михов, за неговите делови, бизнес и политически контакти. Нека уважаемите колеги да предоставят. Ето сега, това е пресконференцията, която той даде след разкритията на Вестник Галерия. На тази пресконференция той отрече всички подобни твърдения, че той е лобирал пред... Да, нека колегите сменят снимките една след друга. Не, аз искам да ви кажа, че това, което уби Мишо Бирата, ако е убит, ако не е наистина починал от инфаркт, това, което е убило господин Михов, е неговото име. Значи не може да си замесен, да си спонсор на властта, да си замесен в такива контакти, каквито станаха известни покрай това злополучно СРС. И в същото време твоя живот да не виси на карта. Това е, мисля, кмета на Шумен, господин Костов. Мисля, че се получава някаква грамота от Михаил Михов като шеф на Баскетболната федерация. Но той е по-известен, ако не беше този скандал с това СРС, той е по-известен като баскетболен деятел и на второ място като виден бирен бос, макар че бизнесът не е вървял много добре. Никак. 4 месеца Леденика Мездра не са получавали заплата. От спортистите по принцип не става много добри бизнесмени, освен ако някой друг не им върти бизнеса, защото това не са хора, които са обучавани да бъдат менеджери. Нали, и бизнесмени не са завършили икономика, бизнес, администрация. Това е просто през прехода се получаваха такива аномалии. Това да ви кажа, това е разрязването на тортата на 90 годишната от Баскетболната федерация в България. 2009 година. Това е също, това е госпожа Весела Лечева, ако не греша. Също момент от честването на 90 годишната на Баскетболният съюз. Не знам, трябва да кажат лекарите от какво е починал този Сега, това е много важна снимка, обаче това е много важна снимка, много лошо е отрязана в ляво. Това е господин Георги Параванов и Михаил Михов. Ако може колегите да я обработят малко, за да се види уникална снимка в кабинета, ако не греша, на държавния глава. Възможно е. Там, доколкото виждам, връчват му отличие. Възможно е това да е покрай неговата баскетболна кариера. Аз не мога да кажа по какъв повод е правена. 90 годишната на Баскетболната федерация. Значи, по този повод е награден. По принцип, също има един елемент от цялата тази афера около СРС-то и замесването на името на господин Михов с Бойко Борисов, което, помните, веднага, когато излезе СРС-то, освободиха адвокат. Той е служител на президентската администрация, който по някакъв начин е свързан с... Госпожо Стоичкова, много ви моля, вижте в монитора. Господин Михов. Това е при държавния глава прием, ако не греша, е за честването на федерацията. Също така имам и други снимки с господин Бойко Борисов. Една много интересна снимка с фаталния номер 13. Господин Мишо Михов на терена подарява, на баскетболния терен, подарява тази фанелка номер 13 на премиера. Добре, но вижте, много други спортисти са били снимани заедно с президента и заедно с премиера. Аз не мисля, че... за нито един друг не е лобирал министър-председателя.
Знаете ли? Сигурно Само Моля ви. документално е доказано само за него. Моля ви, нека да не казваме, че само за господин Михов е лобирал Бойко Борисов. СРС има само за Михов. Моля ви, не ме дърпайте за езика. Кажете, Абсурд. кажете. Просто не ми говорете. Значи, Стоп, тази снимка е много важна. Зад гърба му е Валентин Златев. Това е ирония на съдбата. Не, никаква ирония. Няма тук ирония, има взаимовръзки в хотела държавата. на господин Златев почива той. Има взаимовръзки в държавата. Държавата е много малка, София е много тясна. За какво имате предвид, че ви дърпам за езика? Кажете. Аз смятам, че много хора, които са спонсорирали политическата дейност на Бойко Борисов, са застрашени. Или от съдебна саморазправа, или са застрашени да приключат по-бързичко житейския си път, или са застрашени просто от разваляне на бизнеса им, на отношенията им, на постигнатото до този момент. Съвсем друг въпрос е дали те самите заслужават това, което имат, дали не са го придобили по нечестен и корупционен начин в предишни години и така нататък. Но всичките му спонсори през тази година и половина, може би не точно всичките, но голяма част от тях се изпатиха. Тоест, много опасно, той самия го казва Защо Бойко е опасно Борисов, да бъдеш близък до Борисов? Че е много опасно сега тези, които са му приятели, да се пазят най-много. Защо е опасно според вас? Защото той, когато дойде на власт като министър-председател, най-първото нещо, и което е най-нормално, той да се освободи, като Гущеропашката, на времето ги помните. Просто да се освободи от тези, които знаят за него повече, отколкото това е трябва. Румен Петков, ако не греша в профил. Вижте, шефа на баскетболната федерация може да бъде канен на коктейли, може да бъде сниман на коктейли, може да бъде сниман на публични места с най-различни хора. Това за мен не е доказателството. Доказателството е СРС-то. Така е. Разбирате ли? За мен тези снимки, да продължим, тези защо кадри е опасно да бъдеш близо до Борисов? Просто визуализират широките връзки на господин Михов с властта. Искате да кажете, че близостта на Борисов убива, така ли? Или разваля бизнеса? Значи аз казвам, че много от неговите спонсори се изпатиха през тази година и половина. Да, така. Аз смятам, че господин Михов, Бог да го прости, е имал именно такива отношения с Бойко Борисов, за да може Бойко Борисов да се намеси и да почне да защитава неговия бизнес. Не съм присъствала. Не знам дали е ставало въпрос за размяна на парични средства. Но самият факт, че господин Борисов до сега не е отрекал, че той е лобирал бизнеса на господин Михов да бъде така встрани от проверки на НАП, на полиция и така, за мен говори само за едно, че има тук икономическа обвързаност между двете лица. Каква е тя? Какво е? Това тепърва трябва да го докаже прокуратурата. Сега какво изкопах аз от интернет? Интернет има всичко. Въпроси дали човек може да го намери. И дали е вярно. Предлагаме ви репортаж от кабелна телевизия Европа, излъчен на 7 февруари тази година. Събитието е откриването на нов завод на турската фирма Шише Джам, завод за автомобилни стъкла. Инвестицията е за 300 милиона лева. Предлагаме ви репортажа на телевизия Европа от 7 февруари и в един момент ще забележите нещо много важно, което тогава сме пропуснали. Моля видео. Министър-председателят Бойко Борисов открива нов завод за производство на автомобилни стъкла в град Търговище. Обектът, оборудван с най-съвременни технологии, ще осигури допълнителна заетост на над 100 души. Инвестицията в завода възлиза на 25 милиона долара. Премиерът трябва да посети и стъкларския комплекс на Тракия Глас България ЕАД. Бойко Борисов е... Стоп кадър. Госпожа Стоичкова, това трябва да се коментира никъде. Сега, пред мене, веднага влязох в Google, денят 7 февруари, всичките информации за това събитие. Никъде в информацията за това събитие не се казва, че на него присъства като протокол, част от протокола, Михаил Михов. Вижте другото лице. Виждате ли, значи от долната страна? Кой е другия? Кмета на Варна. Точно. Кирил Йорданов, кмета на Варна. Да, но какво правят те в Търговище? По покана на министър-председателя са там. Аз не мога да си представя, че са дошли самостоятелно. Кмета на Варна все пак е съседна община, съседна област, но Михаил Михов какво прави? Сега има различни версии, че може би ще поръчва неговата бирена фабрика стъклен амбалаж за бирата. Това е единият вариант. Но все пак той е в делегацията там. Това деня, в който... Това е станало в време, което следва СРС-тата, нали така? Така е. Така е. Така е. Бяха в разгара, да го кажа. Извинявам се, ама е жива наглост. Бог да го прости. Но това е нагло. И е нагло и от двете страни. Значи от страна на този, който го е поканил там,
и от страна на този, който е присъствал, в случая господин Михов. Това е нагло. Значи не може да гори такъв скандал по държавата. Не може просто всички да сме изтръпнали от това как се чува в ефири по целия свят се носи гласа на Бойко Борисов, който каза: аз като съм казал няма да го пипам, и хоп, двамата заедно, не им пука. Отиват нещо да си правят по шише джам, сега там малко на кьорсофра, извинявам се, или пък нещо друго да вършат. Може и да не са били на кьорсофра. Просто, в това време излиза наяве всъщност онези взаимовръзки между бизнеса, така наречен в кавички българския бизнес, и всички правителства, всички управляващи до този момент. Сега просто се е случило така, че ние гледаме като на филм всичко това, което се случваше през последните 20 години, което журналистите сме имали информация, документи, информация, свидетели, които после изчезваха. Но по отношение на тази смърт на господин Михов, аз съм много песимист, защото не вярвам ние да разберем истината. Най-вероятно ще бъдем запознати от патоанатом, от някой, че това е естествена смърт. Съдебната медицина в България жестоко се компрометира в последните години и най-вече с мистериозната смърт на професор Стойчо Раданов, който искаха да ни убедят, че се е самоубил на катерушка детска, човек, който 35 години е посветил на живота си. От патологоанатомите не очаквайте нищо. Аз ви предлагам... И аз не очаквам нищо. Казах ви именно, че ще ни запознаят, че това е естествено. Патологоанатомите в България са като прокуратурата в България. Тя е изцяло подчинена на управляващите. Значи няма да има истинско разследване. Това съм абсолютно съгласна с вас. Искам да предупредя. Значи каквото и да ни кажат, то просто няма да е истинско разследване. Но неговите близки, неговата съпруга, неговите деца или дете би трябвало да са най-заинтересовани да открият истината, ако посмеят. 150 разстрела през последните 20 години. Да си спомняте някое да бъде разкрито. Андрей Луканов. Момент. Какво има там? Какво е разкрит? Убиец? Оказа се, че не са достатъчно доказателствата за нарочените... Трошиха се едни държавни пари, да ви кажа, за едни командировки. Биха един руснак, набедиха го, после се оказа, че не е това, че няма доказателства. Не знам какво се оказа, така и не разбрахме. Но тук е компетентен господин Ботев Ботев. Сега си предлагам да видите нещо, много кратко 2 минути, но ни връща във времето, благодарение на Диана Найденова в нейната рубрика "Опасно близо", в предаването на Росен Петров "Те говорят". Михаил Михов в разговор с Диана Найденова, точно в разгара на скандала с СРС-тата. В СРС-то, в което министър-председателя разговаря с генерал Ваньо Танов, се чуват следните думи: "Мишо, бирата ми се обади пак." Вие обаждал ли сте се на премиера на Република България след избухването на онзи скандал с... Това е вашия икономически скандал, когато затвориха пивоварната ви. Също мисля, че не е уместно да коментираме източници, които не се знае откъде са дошли, как са се случили тези източници. Още повече да коментирам думи, които аз не съм изрекал. Аз отново ви питам обаче. Говорил ли сте с министър-председателя след като агенция Митници затвори вашата пивоварна? Това го заявих на моето изявление и мога да го потвърдя, че не съм говорил с него по тази тема. А чухте ли какво каза президента през седмицата? Че вашето спешно изявление по темата говори за натиск от страна на Дондуков 1. А на Дондуков 1 е Министерски съвет. Отново пак искам да кажа, че не желая да коментирам каквото и да било изказване на президента или на министър-председателя. Да. Изчезва основен свидетел, а може би единствен, тъй като другия Бойко Борисов не се брои. Не се брои. Разбира се, че като... Затова всички имаме едно на ум по отношение на естествеността на тази смърт, защото в крайна сметка този човек беше ключов, ако се води разследване. При положение, че не знаеме дали, казаха, че някакво разследване ще се води, при положение, че не знаеме какво правят. Нещо да ви обясняват и от прокуратура, да ви обясняват. Ян Янев има едно обяснение. Какво е това на Ян Янев? Имате ли обяснение? Какво иска да каже? Аз прочетох на Ян Янев днеска декларация. Между другото, първа и много бърза реакция. Да, какво казва той? Така малко ме усъмни да ви кажа, защото вижте. Според прес-съобщението и прес-центъра на РЗС,
властта трябва да ни отговори на следните въпроси. На 28 и 29 март колко разговори е провел Мишо Бирата? Вчера и онзи ден. Вчера и онзи ден колко разговора? Значи понеделник и вторник. Значи, за да зададе РЗС този въпрос към властта, очевидно знае нещо повече от нас. Може би той е говорил отново с този, с който твърди, че не е говорил дори тогава. Това е ваша версия. Значи, аз предполагам, че зад този въпрос на РЗС стои информация, че и вече друг е въпрос РЗС как има тази информация, че той е разговарял или по някакъв начин е имал контакт с Дондуков едно, и аз да кажа като президента, да не споменавам неговото име непрекъснато. Втория въпрос, който към РЗС отправя, нали, към властта и който също така задава едни такива допълнителни подвъпросчета, веднага се появяват в моето съзнание. Кои са политиците, магистратите, моля ви, и висшите държавни чиновници, с които Мишо Бирата най-често е говорил през последните 2 години. Значи, убеди ми се, Мишо Бирата пак означава, че той е в най-редовни връзки с властта. Ако не беше това пак, бихме могли да отминеме. Но това пак означава много неща. Не може да го отминем. Сега, друга информация, че с нощи е вечерял... Чакайте, с нощи е вечерял с Емил Димитров. Това е едно лице, което е известно с едни 49... Колко бяха заменки? Депутата от партия ГЕРБ. Депутат от партия ГЕРБ, който преди около година нашумя с така едно интервю по BTV, в което ни обясни колко е нормално, даже ни показа Еленския Балкан, т.е. Балкана на Етрополе, и каза, ето това са уния декари, които бяха много, огромно количество гора, които той е взел като с едни скандални заменки, които ни вкараха в един разговор с Европейския съюз, по който можеха да ни запрат парите за земеделие. Да ни спрат отново парите за земеделие, благодарение на този депутат от ГЕРБ. Оттам нататък нямаше наказание за господин Емил Димитров, нали? Напротив, той триумфира. Емил Димитров триумфира. Прокара се закона за лова и риболова, узакони си ловното феодално стопанство, плати автобусите, с които обиколиха неговите морски имоти журналистите по време на първите месеци на 41-то Народно събрание. Но сега да ви прочета Ян Янев. Като го плати, да ви кажа, това беше лошо, защото ние всички видяхме какво е направил. Не е ли по-точно това, което казвате ви, е опасно близо да бъдеш не само до Бойко Борисов, но и до неговата кохорта от бизнесмени, като Емил Димитров, като депутати, които лобират за бизнесмени в Народното събрание, тъй като Михаил Михов е бил близък наистина с обкръжението на господин Борисов, а не само с самия Бойко Борисов. Това обкръжение се формира през последните години. Среща имал с Симеон Дянков, както разбираме от Бойко Борисов, за да се договорят кой кара влака в тая държава. Не, за да се договорят не само кой. Дянков каза, че той кара влака. И може би иска да се намеси в този разговор с леденика. Много, вижте, вие сте много прави това, което казахте в началото. Липсата на информация от МВР вече колко часа да ви кажа ли? Стават вече 8 часа. Докато сме в студиото, аз се надявам, че все пак някой сега да пуснем първи зрител да чуем неговото мнение. Гласуването ви е категорично 94%, но при невисока активност на гласуване, смятат, че това е неестествена смърт. Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте. Днешните бизнесмени не умират от някаква гузна съвест и от притеснение. Това са му помогнали. И вижте самата разлика. Другария Живков беше отправен, обаче беше направил във всеко село цех. А тук господина Златев откраднал един хотел и само да лапа. Това са днешните бизнесмени. Не се казва кражба на съвременният икономически либерален език, се казва приватизация, концесия. Нямам представа как е станало наистина с този. Използвайте пазарен език, за да бъдете модерен и актуален на реалностите. Вижте какво се получава. Очевидно, вие говорите демоде. Казвам го с приятелска ирония, но не се казва кражба вече, ако искаме да бъдем модерни. Казва се приватизация, концесия, отдаване на търг. Чрез търг отдаване на концесия. Добър вечер, следващ зрител. Добър вечер, до момента няма. До момента нито една информационна агенция не дава изявление на Министерство на вътрешните работи. 9 часа. 9 часа пълно мълчание на МВР. Друг път. Добър вечер. Не се чува нищо. Добър вечер. Изключете звука на телевизора и говорете. Добър вечер, господин Енчев. Добър вечер. Господин Енчев, продължете оно видео там от Търговище да видите, че Вежди Рашидов реже лентата, бе.
и сте го пропуснали да го видите. Вежди Рашидов режи лента на... Но това, господине, не е толкова важно тази вечер. Ние показваме не самото събитие, а кой присъства на него. В този смисъл акцент е... Режи лента, те ни откриват цех, откриват театро, бе. Това е да. Нас направят на маймуни, бе. 20 години. Имам, ако позволите нещо да кажа. Понеже не стига времето и вероятно няма да ми стигне и на мен да кажа нещо. Има още една версия. Зад тази смърт да се крие някой, който иска да компрометира лицата Валентин Златев и Бойко Борисов. Възможно е. Това да не е просто убийство, да не е просто естествена в кавички смърт или неестествена смърт. Възможно е това да е търсено. Значи, вероятно МВР работи и по такъв тип версия. Тоест трябва да се изследват от всички страни. Тази смърт по никой начин не бива да остане така, както е. На първо място трябва да чуем мнението на патологоанатомите. Но е възможно... На второ място на следователите и след това да водим този разговор. Но при такава информационна мъгла... Възможно е. Помислете го за момент. Допускам. Възможно е зад това нещо да се цели с такъв тип... Госпожо Стоичко, ако му е изгодно изчезването на основен свидетел, изгодно е най-вече на премиера. Ако говорим за изгодата. Именно така изглежда. Но аз пак ви казвам. Тук вече ви разсъждавате на 2-3 пласта надолу. Да, просто ние не можем да бъдем сигурни какво е точно станало. Дали е естествена смърт, дали е убит, дали някой зад, ако е убийство, дали някой друг се крие зад него. Ние само дали коментираме. Самата власт иска да се очисти от връзките си. Дали Мишо Бирата знае нещо повече за тази власт, отколкото ние знаем през СРС-тата. Това е също много важно. Ако те са били толкова близки през последните 2 години, както пише и в пресъобщението на РЗС, очевидно имат и друг ожбеж. Да чуем още един зрител, може би предпоследен за тази вечер. Добър вечер. Вземи с мене костюма педерунги от смата. Нещо не чух, някакви квалификации имаше. Добър вечер, следва зрител. Добър вечер, слушаме ви. Добър вечер, вие сте в ефира. Добър вечер. Ало, добър вечер. Господин Буйнов, не може всяка вечер. Следващ зрител, слушаме ви. Ало. Да, заповядайте, госпожо. Добър вечер. Само искам да ви припомня, че преди месец, когато беше големия скандал, господин Борисов каза, че изобщо не познава Мишо Бирата. Не знам дали имате този... Спомням си, да. Но допълни в парламента, че той е по-близък с Георги Праванов и Георги Праванов му го е препоръчал, за да ходатайства. Да. Благодаря за вашето включване. Искам да ви кажа, че за нас е важно да знаеме. Първо, с кого е бил снощи, дали са били само баскетболни дятели. Така. Дали между всичките гости на масата, на която са били, първо повода, какво правят там, за какво се черпат. Значи всички гости извън тези, които ние четем тук, тук-оттам по медиите. Важно е да знаем действително ли е масиран инфаркт. Как Тити Папазов, експерт по всичко, ще знае, че е масиран инфаркт. Значи това просто хвърля огромна сянка върху разследването. Как ще пуснат един баскетболен деятел да говори на журналистите вместо МВР? Това просто е изключително тъп ход. Няма значение какво. И трето, всичко това, целият този хаос около това убийство, на мен ми говори, че всъщност много по-вероятно е първо, много е вероятно да е умрял от естествена смърт, но наистина, ако не е инфаркт, много по-вероятно е някой друг да се крие зад неговото евентуално убийство. А как ви звучи тази поредица? Убит беше Емил Кюлев, съветник на президента. Убит беше, по-точно беше поставен в безпомощно състояние на полусмърт. Манол Велев, също съветник на президента. Михаил Михов, също много близък на държавния глава. Или поне толкова близък, колкото и на Бойко Борисов. Допускате ли тази хроника да се вързва и да има логическа връзка? Да ви кажа, точно тази логическа връзка ми се губи, защото всички лица, които изброихте без последния господин Михов, познавам така като журналист, при мен са идвали информации за тяхната дейност и тяхната обвързаност с структурите на бившата държавна сигурност, които генерал Драшков е прав. Тя е недоубита към този момент. Е далеч по-силен, по-гореща следа, ако мога така да използвам в кавички,
тази полицейска терминология. По-свързани са нещата с други сили, които стоят зад кадър и които управляват държавата ни. Държавата ни, драги зрители, е открадната преди 20 години, обсебена от едни хайдуци, които взимат нашите ресурси, използват ги за избори, качват своите кукли, марионетки на първите места във властта и продължават да доят държавния бюджет, обществените поръчки и изобщо, най-така генерално казвам, нашите джобове. Просто продължават на наш гръб да усвояват това, което не са успели да откраднат в държавата за 20 години. Трябва просто да ги спрем по някакъв начин. Убийствата, неразкритите, разстрелите, публичните и всякакви такива случки ще продължат, казвам ви, докато не се пресече връзката между нашите пари и тези, които ни ги усвояват. Благодаря за вашия експресен коментар, за вашия експресен анализ, госпожо Стоичкова. Благодаря. Благодаря за вашето внимание и за вашето гласуване, макар че за първи път в последните седмици е не особено висока активността. 94% от вас са категорични в тази малка извадка, че това не е естествена смърт. Приятна вечер, до утре по същото време.